Аз съм Мирко БГ и това е епизод на Clash Royale. Скоро ще почне на Minecraft, може би ще трябва да са 2 дена и на една игра с Ninja ще правя утре. Но сега ще направим мъничък чест опенинг и ще започнем с епизода. Така, отворим честа, един рокет и 8 скелетони. Така, 65 голд, 2 джема, 1 мегамилион и 8 барберен убогия пълнителен ден. Така, силвър честа, 58 голд, 1 елексир колектор и 8 вапа. Така. Чакайте да напишем, че снимаме. Така. Сега краун честа. 432 голд, 2 джема, 21 бомбера, 30 милиона и холкредер, да видим кой ще е пика. Бейби драма. Добре. Сега. В този епизод мисля да направя няколко битки. Виж колко малко ми трябва за тази арена. Може би в този епизод ще ги направим. Може да играем малко в турнамент. И... Чавам кои са влезли. То пък то се хвана много хубав. Така, и ето го, бъга е сила. Влезте само за 2200 купи. Аз съм толкова и влязъл. И първия ни беше 10-та арена до падна, не знам защо. И започваме с първата битка. Така. После ще пусна един реплей, докато си говорим за нещо. Така. И хора, очаквайте скоро поредица на една игра с Ninja Shadow Fight 2. Извинете хора. Така, извинете, майка беше тука. Така. Сега. Ох, кога. Губим тази битка 100% ще загубим. Вау, стат на 5. Ще да дам палет. Валкирия. Добре, нищо не е след което. Почти даже нещо. Че тук мага. Дано да няма нищо такова като фарно. Това не съм дълго. Уби го. Тъпо го направи сега. Това варвар ще вземе колата. Гледа колко малко ми остана. Взеха ме. Два запа и съм обрял вече, казвам. Ай, слуйса! Имаме шанс. Може би. Какво се скелето ударни? Знаех си, че не е хубаво това. Ама изобщо не съм доволен, дай. Да, ми се помощава. Ей! Ей, какво да бяха? Пека удари. Нищо.
Сега ще препоръчам един друг дек. Това е той. Чакай да не съм тук. И да видим това какъв е дек. Мога да го направя. То и аз преди ползвах точно този дек. Това не мога да препоръча. Ето този мисля, че е хубав. Но няма много такива, дето удрят. Така че ще сложа ето това. Вместо стрелите. И нека пробваме 3,6 дека. Да ви трябва майнер за него. Аз мога да се направя като на The Clasher дека. Ей сега! Така. Видите, майка беше. Така. Сега, мисля, първа писа. Гигант и мъскитър. Ще тук да защитават. После е пушка. Добре. Ще тази завязава. Ето е болно. Ръчичко. Ръчка става лошо. Тикат гублики. Всички неща има. Само липсва един такъв гоблин. А то бре. Трябваше сега Фриза и Гиганта. Ще пробвам. Може да се получи статика Фриза и Гиганта. Колко ли демидж наби? И ако пусна скелетоните, приготвям тази оръжие. Значи, още две. Ариве! Сега аз по... имам спол. Така, пускаме Гиганта. И сега Фриза. И един такъв удар е. Айде, вземи код. То голем неща бе. Мискатар Гигант е много хубава тактика. Много нещата. То май се остава. Да, то се остава. Само да ви като видя майдера. Тя е така майдера атаква. Биха. Бум! Как ви чух в дека? Препоръчвам ви го. Така. 30 века. Чакайте, аз искам да искам. Тя трябва да ги апгрейд на левел 10. Така. Това и това и това. От тук ще искам много. Я пробвам. Това. И това. И това. Това, кузър. За тази оръжие. Така, чакай да последи запка да ги спреем. Ти толкова гадно, това гадно. Толкова гадно. През целия си живот съм бразил най-много. Ето. Принц. Частно гледам. То принц изобщо ме интересува. Но това ще не е какво. Защо съм толкова хубаво вземи двете коли. Ма трябва го държа на мен. Айде, колата е добра. Майдър! Така. Едното цела, бе. Не дай го, бе.
Двата също. Добре, втора тактика. Пак биха ма. Това познат трите скатарките. Тото е по-добре обелиш, стари. Казвам, вечай да ги намеря. Аз ги имам лева 5. Става 4,3. И преди. Така, започваме следващата битка. Тук е един майнер, тук да набие малко. Фриза. Така. Боули! Фака, боули! Добре, доста слаби този майнер. О, той се е лева тот! О, то значи нуб. Това мускетара се отърва. Бу-бу-бу! О, меле! Какво меле стана? То боже, колко ще ми направи? Добре, това и гиганта. О, какво пише? Попата. След 5 минути. Няма 5 минути. Казах, че бъде. Сега. Извинете. Трябва да... така защитай. Хора, това ще е за този епизод, защото трябва да ям. Чао.